Уважаеми студенти, уважаеми колеги, за Джоб Тайгър е въпрос на професионална чест и на гордост за 11-та поредна година да организира дните на кариерата в секторите икономика, финанси, маркетинг, човешки ресурси и обслужване на клиенти в УНСС и по този начин да даде шанс на младите хора, на завършващите и на студентите да намерят своята мечтана работа или стаж и същевременно да даде на компаниите възможността да срещнат талантите, от които те така много се нуждаят на работа. Джоб Тайгър има дълга традиция в осъществяване на връзката между бизнеса и образованието и организацията на дните на кариерата е една възможност за нас да продължим да изпълняваме този доброволно поет дълг. Искам да благодаря на ректора на УНСС за патронажа и за съдействието през тази година и през всички години до сега, да благодаря на Междууниверситетския център за развитие на кариерата и на студентски съвет при УНСС за чудесното партньорство и добрата съвместна работа. И да благодаря естествено и на целия екип на Джоб Тайгър, който направи всичко това възможно. В годината, в която корона кризата изправи всички нас пред невиждани до сега предизвикателства, аз съм горда, че 34 компании ще предоставят днес реални работни и стажански места. Действително ще се срещнат и ще потърсят точно младите хора, от които имат нужда. И съм щастлив, че ние успяхме, въпреки предизвикателството на кризата, да го организираме. Благодаря на колегите от бизнеса за доверието към нас и съм убедена, че ние ще го оправдаем и те ще останат доволни от всичко, което се случва днес. Пожелавам на всички успешна работа и наистина да срещнат и да намерят всичко, което търсят. Успех!